Здравейте хора, аз съм Геймъра БГ и това е първи епизод на Redstone уроци за малки и големи, нова поредица. Днес ще ви покажа как да си направите автоматична врата. Ето така. Хопс. Ето как работи. Минавате си и се затваря. Минавате си и се затваря. Да преминем към правенето. Слагате 2 или 3 стики пистъна. Аз ще сложа 3. По-хубаво ми е 3. След което прескачате 1, 2, 3, 4. И слагате още толкова стики пистъни, колкото сте сложили от другата страна. След което по средата слагате и някакъв блок. Аз ще го направя с glowstone, но вие какъвто си искате. И нека да включим ето това. Слагате един блок на средния стики пистън. Слагате един redstone торч под него и един redstone. Ако сте направили само два стики, ако сте сложили само два стики пистъна, тук няма нужда от redstone. Това е с червен капък. Тук го правите по същия начин. Redstone торч, куб и redstone. Задължително куба тук трябва да е солиден. Блокът ви. Така, след което ще го щупа. Правите ето така. Пистъна да е на средното купче, 6 купчета. След което трябва да са на 2 дълбочина. 2 купчета трябва да е дълбоко. И под стики пистъна копайте 2 купчета навътре. От другата страна също. И тук всичко му слагате redstone. Ето така. След което, ето тук задължително слагате блок, там също и по средата stone slab задължително, за да не се прекъсне сигнала. Слагате pleasure plate, аз ще сложа такива. Така, това да го сложим, да. И ето е вашата автоматична врата. Така. Ето така изглежда за обградено. Всъщност не го правите с стъкло, защото системата ще ви се вижда. Но ако е интересното, няма значение да се вижда. Ето как работи самата система. Щом нали под това има redstone. Щом стъпа на плейджерплейта има сигнал, който изгася redstone торчовете, ето. И пистъните се прибират. Щом не съм на плейджерплейта, тук няма сигнал и redstone торчовете работят. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте клипа и кажете какво още искате да направя. Чао!